Здравейте, приятели! Отново имаме повод да се продължим по темата. Доста неща останаха до изясняване, докато всичко разчепкаме с този пусти енергиен преход, с всичките тези твърдения на всякакви гретени и зенелисти, с всички тези нашумели постановки, които те шумно и пропагандно разпространяват, и би трябвало да се спрем на още едно много често говорено твърдение за системата, основана на много голямо количество солари, батерии и перки, и която се управлява по нови технологии, както те твърдят, с нови методи, с нови машини, с нови системи, и според тях цялото развитие отивало към едно по-добро и по-качествено развитие на енергосистемите и въобще на зелената сделка. Сега, какво всъщност представлява тяхното твърдение за новите технологии, които ще ли били да гарантират много по-добро и много по-качествено енергоснабдяване? Както знаете, навсякъде, във всяка част от стопанството, от живота е необходима енергия, то е електроенергия, която се пренася най-лесно се ползва. И няколко пъти аз съм единия от, може би, най-настоятелните, най-гръмогласните ютубъри и писач по форуми и участник в дискусията, който многократно обяснява на всякакви ентусиасти кои са проблемите, как би трябвало да се решат, в какво се касае, за какво става дума. Още си спомням, примерно, от те почти 50 Хц. Обяснявах, писах, казах за системата как трябва да бъде, казах за всякакви неща. Те, помням, много упорито, с някакво много голямо упорито, с което не вече излезе да се ползва за по-смислено нещо. Спориха с мене, макъв си ти знаеш ли, че може да няма 50 Хц, има много държави в света, които не са на 50 Хц, са на друга частота на 60 примерно. Знаеш ли това, знаеш ли това? Ами знам. В щатите примерно е 50 Хц. Ама и напрежението ми не е 230, ами е 110 и самите им контакти дали са различни. С 3 дупки. По типа както е Грета Тунберг примерно. И по този начин техният стандарт, техните машини, техните уреди са малко по-различни от нашите. Означава ли това, че тяхната система е по-лоша от нашата? Не означава. Добре, ама нашата като е направена така и сме на 50 Хц, на определено напрежение, определена ампераж, означава, че като сме тръгнали поне всичко не е синтезирано, всичко работи по този начин, трябва да я поддържаме. Второто, което е в момента, най-слава на Бога, всякакви гретени разбраха за тези 50 Хц, но това взе, че им напълни изцяло главата. Многократно съм обяснявал, че една система, 50 Хц са наистина необходимо условие, за да бъде стабилна системата, без сривове, да работи с качествена тока, но не 50 Хц поддържат стабилна системата и устойчива, устойчива система и стабилна система поддържа 50 Хц. Всичко е точно обратното. Те ми твърдят, знаеш ли, вика, че още не са съвременните технологии никакъв проблем. Цялата тези тецове, тези аеци, тези там разни други неща, може да бъде без тях. Има съвременни системи, които могат самите те да поддържат всичко, ще стане всичко регулирано, всичко ще се работи перфектно. Като са ми твърдяли, че с необикновени системи, които ги има, сега ще ги разгледаме кои са, напълно ще се замени примерно теци ВЕЦ. Така, значи, това, ако имаме, обяснявал съм, че не е така. 50 Хц е само един от елементите на системата. Имаме напрежение, имаме ампераж, имаме ток, който трябва да се пада, имаме амплитуди на синуса, има разместване на синуса, пазова разлика, примерно прословутата фи и така нататък. Всичко трябва да е точно, регулирано, нагласено. Имаме реактивни енергии, имаме хармоници.
и тогава системата работи и е с много високо качество на доставка. Какво представляват тези гръмко разсървявани от тях нови системи? Значи всичко се основава на едни много прости и много отдавна известни технологии. Имаме така наречената силова електроника. Силовата електроника се основава на едно много просто физическо явление, нарича се полупроводници. Полупроводниците представляват кристална решетка на някакъв елемент, в който елемент, химичен елемент, е вкарана така наречена легираща добавка, която легираща добавка е друг атом на друг елемент, като значи кристалната решетка на някакъв на Германия, на силици, най-много има силици, представлява следното нещо. Имаме ядро на атома, протони и неутрони и около тях обикаля така наречената електронна обвивка. Електронната обвивка обикновено са двойки електрони, като са с обратни спинове, тъй като има магнитно поле, което да ги държи. Разбрахме, че при въртене възникнат магнитни сили, като в този електронен облак около ядрата става така, че става общ електронен облак на всичките ядра и тези електрически сили плюс и минуса поддържат цялата здравена на кристалната решетка. Какво ще стане, ако вкараме друг атом, който атом обаче има друга валентност? Какво означава да има друга валентност? Друга валентност означава, че примерно ако един атом има няколко електронни двойки и електрони и с един електрон от един атом се свързва с още един електрон от другия, става молекула. Тези двата електрона, тъй като обикалят и около един и по другия, ги привличат с електрическа сила и това се нарича валентност, тези връзки. Какво ще стане, ако той има примерно един електрон по-малко? Примерно фосфор сложен в силиций или сложен алуминий, който има една валентност повече. Ако има един електрон по-малко, това се казва така наречената дупка. И това означава, че имаме на някакво място имаме положителна полупроводимост. Или позитив на английски. Ако имаме един електрон повече пък, ако валентността е повече, там се казва негативна проводимост. Или ПНП е цялото обозначение на системата. На базата на тези съвсем просто устроени уреди има така наричаните транзистори. Какво представлява транзистора? Транзистора представлява NPN, през него би могъл да променя ток, когато се проведе друго напрежение, значи имаме силен ток от една страна и силен ток от другата. Когато се проведе силно напрежение в средата, тогава самите дупки и електрони, този ток, който е управляващ ток, в средата, в базата се издърпат, отвори се в един вид път да премене електроните от силния ток, който ни служи за нещо, и транзисторът се отвори и тръгне да върви ток. Това все едно е най-прост обикновен прекъсвач за лампа, който може да се натисне, да се отвори и да щракне, да затвори веригата или после пък отново да затвори лампата да изгасне. Какво става, ако имаме солар или батерия или фотоволтаик? Имаме плюс, имаме минус. Като се пуснат или жици, значи тока върви от плюс към минуса, така поне се смята, не е точно така, обясняват съм физически малко по-сложно, но имаме кабел, който върви от тук и ток се върви в една посока. Ако направим два прекъсвача с два кабела, тъй за да го направим променлив, тъй като променливият тръгва върви нагоре, увеличава се, стигне до нула и тръгне в обратна посока. Един вид така излиза. Ако направим тези два прекъсвача, да отварят и затварят самата верига, ток ще върви туна сам, туна там. Тоест ние ще направим нещо като въртяща се генерация. Ще правим променлив ток. Знам какво ще ми кажете? Абе, то хубаво променлив ток, ама ти като отвариш и затвариш, там е синус. Там вярно е синус и по тази логика ние трябва да мислим как да го направим токи напрежение горе-долу да са както е в мрежата. Как може да го направим както са в мрежата? С този транзистор. Ни друго нямаме под ръка.
Значи този транзистор може да му пускаме по-често ток, както знаем, тока върви със скорост 30 000 км в секунда. То би трябвало за някакви наносекунди да стигне до транзистора, да го отвори. После пак, като махнем тока, то се затвори. И би могло да стане някаква графика следната. Пусне се ток, спре се, пусне се повече ток, пак се спре, пусне се още ток, се спре, после пак по-малко и става нещо като крива. Малко по-груба, тъй като от правоъгълници, които са учили висша математика, знаят, че така е метода на Симпсън за изчисляване на интеграли. И нещо подобно се направи. Като се направи този инвертор, той се пуска през него прав ток, прави се променлив, прави се с определени параметри, амплитуда, честота и се вкарва в мрежата. Може ли, казваме, една отделно взета домакинство, отделно взета къща да се захранва само от солари и само с инвертори? Отговорът е простичък: не може. Защо не може? Защото соларният панел дава ток колкото му пусне слънцето. Като върви слънцето нагоре, дава повече, дава по-малко, дава повече, а консумацията вътре в къщата е най-различна. Имаш тръгнати хладилник, тръгнати бойлер, тръгни изключи, перал не можеш да имаш, после може да нямаш. И като казахме 100 пъти, че като енергията сама по себе си не ти отговаря на консумацията, в самата мрежа стават някакви не много добри неща. Какво точно ще стане, ако соларите, примерно в една много голяма област, където са София, примерно, всеки си е сложил в балкона солар, на покрива солар, и имаме ТЕЦ София, който има една въртяща генерация. Значи соларът е така направен, че когато в мрежата върви някаква честота, примерно нагоре надолу, той следи тази честота. Честотата в мрежата идва от генерации, които са grid forming. Те формират мрежата. Солар е grid following, следва мрежата. Какво означава това? Това означава, че ако солара, примерно, се дава някакви си негови 50 Hz, цялата мрежа е тръгнала нагоре-надолу, а той, примерно, цялата мрежа нагоре, той прави надолу. Цялата мрежа е с 49,9 Hz, примерно, той е с 50,01, примерно. Тогава ще стане единият солар така, другия така, ще стане разлюляване, ще стане търпене на мрежата, люлеене, някакви, това е жаргон всъщност професионален, не е точно както го обяснявам, но физическите явления мисля, че разбрахте всички. Солара трябва да следи мрежата. Ако мрежата стане 49,98 Hz, то трябва да отива на 48,98. Ако стане 50,001, то трябва да отива на 50,001. Ако някъде имаме генерация в някаква област, много голяма, която обаче се е нещо прецакала. Примерно тръгнало да върви по-бързо или тръгнало да върви по-бавно. Някакъв ТЕЦ, нещо станало, някакви регулации се прецакали и ТЕЦ тръгва да дава 50,002. Не 50,00 или даже още повече. Всичките солари, до които стига тази синхронност, тази тактова честота от ТЕЦа, по тази логика би трябвало да тръгнат да го следват. Като тръгнат да го следват, цялата система ще тръгне да се засилва повече и повече и повече. Солара по никакъв начин не може, разбрахме, че няма въртяща се мощност, инвертора не може да се сам регулира и затова на инверторите са направени много строги рамки, много строги граници. Ако стане външната честота 49,98, примерно, той трябва да изключи, за да не тръгне да люлее още повече системата. Ако стане 50, там и нещо си, всеки е различно, пак трябва да изключи, за да не стане да люлее системата. Примерно системата някъде нещо може да стане грамотевични бури, кабели да паднат и нещо се е прицакало, тръгнало е и всички солари са салашени да правят заедно с системата люлеене. Не може, това се изключи. Така стане в Испания и Португалия. Когато системата тръгнаха някакви неприятни неща с люлеене, всички солари в един момент почнаха да изключат, тъй като те не могат сами да се регулират чрез въртение, чрез инерция, чрез така нататък. Може ли къща
когато да е откачено от мрежата, да работи само със свои собствени солари и човека да ползва само свой собствен ток. Да не плаща значи, на НЕК, да не плаща на енергийния оператор, да не плаща на ЕБН, примерно, на това на они, да си отделно. Ами не може. Първо казахме, че консумацията му не е известно колко е. То би трябвало консумация да му отговаря колкото му произвеждат устройствата. Второто, което е, честотата не му е синхронизирана. Знам какво ще ми кажат, и са ми го спорили, и са ми говорили. Абе ти, нали, самата електроника ти прави честотата, нали, ще е точно 50 Хц. Добре, да речем, зелениста, който иска да е на собствени енергоизточници, ще си направи човека някакви изчисления, ту ще се пуска повече, ту ще се пуска по-малко, зависи как са му различните уреди, лампи, нагреватели в къщата, зарядни за телефони, лаптопи, всичко ще е сметнал, всичко ще е направил и ще се е контролирал. Обаче в света навънка може така да е станало, че някакви мощности са тръгнали да вървят малко по-бавно, докато се регулират, после е станало нещо друго и вънка е било на 49 примерно няколко часа, 49,98 и какво означава физически? Физически означава, че както се въртала рамката, било е 0, тя е тръгнала да се върти и е била примерно 20 градуса, вътре ти си бил също, честотата ти идва, както ти е примерно магнитното поле, ти идва 20 градуса от 0 на синус. Да, ама вънка се е забавило малко, а при тебе се върви на 50, така си го нагласил, нали, тук електроника, нови технологии. И не щеш ли идва вечер. Вечерта, както всички знаем, слънцето залязва. Като залязва слънцето, ти нямаш източник на енергия. Ще кажете, ще се вървиш на мрежата. Добре. Мрежата обаче, чисто физически, честотата й, въртящата си генерация, е малко по-назад от тебе. Ти си, примерно, твоите, каквото си пуснал, пералния, хладилника, компресора, пръкснокачката, роторите и стартерите се вървят малко по-нагоре, тъй като те са синхронизирани с твоята си честота. Навънк е малко по-назад. Какво ще стане, когато в един момент се включат и енергията тръгне да върви, скоростта казахме 300 000 км в секунда, ами ще стане следното, че всички тецове, вецове, АЕЦи в Европа с всичките си въртящи се турбини, генератори, ще трябва да взаимодействат своите перална, своя хладилник. Те, пералната ти и хладилника ти, ще се мъчат да забавят това, да си върват с тяхната си честота. Обаче всички останали ще искат първо да ги ускорят, да тръгне с другата честота, която е на външната мрежа. Какво точно ще стане? Ами всичките ти, твоя хладилника, примерно, въртящата му се част ще иска да се засили до външната с 30 000 км в секунда. Много ясно, че след като това честота е била една, на мрежата е друга и ги свържиш, чат, защитите ще задействат може би и ще е до там. Тоест какво означава това? Това означава, че ти винаги, като се със солари, си свързан с външната мрежа. Не може да имаш ти някакви солари, които са в някакъв остров, освен ако не си сложил ставка за прав ток, значи имаш някаква твоя си мрежа в къщата, направил си, както го разсъждавам, би трябвало да си направил въртящи си синхронния с компенсатор, който да ти дава някакво въртящо си поле. Това въртящо се поле трябва да се вързал всичките уреди в къщата. Тока би трябвало да идва от солара. Солара би трябвало да има обратна връзка с твоя въртящо се поле за твоята консумация. И трябва или да имаш ставка за прав ток, която да не позволява честота отвън къде да навътре, или трябва да следваш външната честота. Как следваш външната честота? Външната честота следваш след като си пусне солара към мрежата. Той инвертор следи външната мрежа, дава енергията навън. Имаш един електромер на вход и един електромер на изход, колко си дал, колко си взел, но всичко това балансиране, синхронизиране ти не може да го направиш, а то ти отива навънка и го прави мрежата реално. Какво става всъщност с мрежа, с подстанции, с кабели? Ами те мрежи, подстанции, кабели и така нататък се натоварват от всички тези къщни солари. Значи, примерно, ти си в някакво село. Имаш някакви кабели, има трафопост. Всички съседите си сложили солари. Тези солари
дават тока в мрежата. То няма къде да го дадат, то е енергия. И вземат от мрежата. Колко дават, колко взимат, имаше една много интересна статистика на ЕВН, доколкото си спомням, господин Спитък, имаше интервю, той обясняваше следното. В България 99 на 100 от така речените солари, които са за тебе си, за собствено потребление, са из някакви села. Защо са в села? Ами, защото той е по закон казано, че в къща или около къщата би могло да се сложиш твои солари. Дето да правиш в някакъв блок, в някакъв град, по покривите някаква конструкция, взимат се някакви къщи, имаше къщи по 5, по 6 хиляди в някакво предоставени села, имат партида към енергото, щом има партида към енергото, длъжни са да му направят солари, пълнат в двора соларки, панелите, върджат ги към мрежата, сложат инвертори, които все пак да дават тази честота. И от всичките тези солари, които енергията са длъжни разпределителните дружества да се изкупи, по статистика се доказа, че 1,7% наистина отиват за консумация на къщите, а 98% отиват в трафопоста, от трафопоста мрежа средно напрежение, мрежа високо напрежение и тока от всякакви места заминава за големите консуматори, Пловдив, София и така нататък. Като за да стане цялото това нещо се дават по 17,5 мисля бяха милиона евро да се свържи, да се подсилят трафопостове, да се направят стълбове, да се направят кабели и цялата идея е доста малко чудновата. Но така се решили хората, искат да има солари, така нареченото домашно ползване, то не може да бъде домашно, тъй като не може да имаш твоя мрежа само в къщата ти, не може да ти така не, че си бързан навънка, за да си в синхрон, за да ти работят системите. И това е. Благодаря ви още веднъж за вниманието и смятам да направя една много голяма тема за енергетиката, каква ще бъде, какво няма да бъде. Много ясно, че заради тези неща ще стане по-скъпа. Много ясно, че ще стане по-неустойчива, ще има аварии, но така са преценили хората, така го правят. Аз го казах и за Испания. Хора. Всеки се прецени сам, като иска да има аварии, хубаво да гласува там на избори за който му обяснява. И най-важното, което е обаче истина. Слънцето няма да ни прати никаква сметка, което се гледа да се избегне. Тази сметка от Слънцето много плаче много хора. Благодаря ви още веднъж и ще се видим съвсем скоро.